Сега ще ви кажа как да си отгледате много хубави и големи моркови. Най-напред знаете, че се сеят, семето е много ситно и те се сеят гъсто. След като поникнат и ето виждате, като изкарат около 20 см листна маса, започвате да ги постригвате. Постригвате ги и ги оставяте около 2 пръста, около 4 см от листната маса. Това го правите 2 пъти в годината. През другото време, като сте ги постригли, може да изваждате по-слабите моркови и да си готвите. Така по този начин вие ги прореждате, им давате място за въздух да дишат и да направят още по-големи моркови. Поливайте ги редовно. Виждате как съм ги постригал. Успех!